Втори ден в Хавай. А ние в 6:30 имаме резервация да отидем на лодка и да се гмуркаме. Не пропускайте, гледайте видеото до края, защото предстоят много яки работи. Сега се намираме на Мак Артур парк. Ако трябва да бъда честен, Хавлия сигурно не съм ползвал 6-7 години. Човека каза, че е един от най-опасните плажа до Петър. Това е къпането за ноември месец, код беше. Обръщай. Чакай, стата малко. То няма, бе. Дупенцето няма да го измием. Опа! Ще ядем и ще ревем днеска. Айде, ладно, ще те сготвим до вечера, не се представя, ладе. Айде. Сега ще ви покажа какво представлява Airbnb-то в селцето, където сме отседнали. Така, започваме. Това реално е колата, която снаехме за следващите 6 дена. Това е къщичката. Да, извинявам се. Тук да вземем една хавлика. Но и все пак отиваме на плащи. Как се чувствате, тези? На здраве. На здраве. Хавайцо. Я дай една ягодка. Може ли? Можно, пожалуйста? Сега тук е време да пуснем дрона някъде. Тъкмо паркирахме колата. Сега сме до... забравих как се каже този парк. Сега ще отидем да го видим. Сега се намираме на Мак Артур парк. Отиваме на плаж. Така както виждате, съм си взел една хавлийка. А пък, ако трябва да бъда честен, хавлия сигурно не съм ползвал 6-7 години. Винаги когато съм ходил на плаж, аз по принцип не ходя по плажове. Предпочитам да ходя повече на скали, защото обичам да се гмуркам, да скачам, да се правя на маймуна и такива работи. Сега ще ви покажа плажчето, където отиваме да се гмуркаме в океана при акулите. Момчето е свежо. Сега ще пустим малко дрона. Ще направим някое друго салто. Надяваме се само да не се изсипим. Че последния път няма много добри спомени с салтата ми. Понеже като направих задно салто и след това операха от херня. Но да не казвам голяма дума, надявам се сега не. Я да видим сега. Забрави ли сме салтата? Хайде сме! Петлите. Това са моите братя. Братята ми. Добро утро! Втори ден в Хавай. 6 часа сутринта е, а ние в 6:30 имаме резервация да отидем на лодка и да се гмуркаме. Не пропускайте, гледайте видеото до края, защото предстоят много яки работи. Ще се гмуркаме, ще плуваме с лодки, ще обикаляме и с островите. Просто ще бъде уникално. Пропуснах да снимам след като се събудихме, но нямах никакво време, понеже изпусках на резервацията, тъй като малко поуспахме и не успяхме да ставим на време, така че сега в момента отиваме на лодка. Едва там горе! Не, той е хълм, е там! Една от базите на НАСА. That general rule where people just say don't go into water if it's dirty. It's mainly for that reason. So I don't think it's 100% safe. So what we're gonna do is after I show you the coastline, we're gonna backtrack around the corner
where we can find some calmer, clear water, where we can at least jump into the water for a swim instead. That moved down to the sea. I'm not saying he's gonna go. They actually don't have like the oils and stuff in their feathers, so they live around these water. Carol, very good photo. Right. Pretty obvious in this one, if you guys seen that very far back wall. Mentioned in the last sea cave, you guys. Sometime this winter, this entire opening will be closed out. One massive wave. Now that we're closer, you can see there's a rock in the middle. If you guys see that rock, that's how you guys might experience it. World famous. Големи са отдолу. Козички. Ай, давай, давай! Скачай! О, яко! Ja wiem, ja na bębkę mogę. Mara, ładna sędziura. Przebyśmy! Аз хлъзнах да не стъпиш тук. Ако искаш скочи от тук, ако искаш мога да стъпиш тук, аз хлъзнах, да знаеш. И бак ти то сега! Не бе! Браво! And then you can hike another 2 more miles to the back of the valley to the Hanakapiai waterfall. Hanakapiai is a very dangerous beach to actually swim in the water. And pretty much every list out there, as far as like top 10, top 20 dangerous beaches go for in the world, this is in the top 5 of every single list. Ей, господин акробатик, дай да обърни. Как ми отказа армата? После я писъцът ти каза, айде обратно. Я до пенсионера ли вече? До пенсията? Как ще своя? Я дай мене сега. Че аз задавна не съм се къпал. Не трябва да се снима, хвана колко време не се къпал, че трябва да се снима. Снимай го. Така, това е къпането за ноември месец, код беше. Да, обръщай. Чакай, косата малко. То няма, бе. Дупенцето няма да го измием. Опа! Ще ядем и ще ревем днеска. И така, манячета. Чудим се ние къде да ядем след като сте пазарувах разни неща от Уалмарта. Понеже допреди малко бяхме в магазина да вземем някакви неща за вкъщи. И си викаме, защото с нощи ядахме суши, си викаме да хапнем някакво суши в някой ресторант. И гледаме в близост някакъв ресторант, който е с 4,9 звезди, 1500 репета.
топ ресторант, топ качество на храна. Снимките изглеждаха много добре, обаче не очаквахме да видим това. Ето това. Ето го ресторанта с 4,9 звезди. Караванката. Штрак. Hawaii Sushi Station. Ето го ресторантчето. Штрак. Това ще бъде ресторантчето ни, в което ще си хапнем. Надявам се вкусно. Айде, ела, що имаш такъв мерак? Ела. Айде, ела, ще те сготвим до вечера, не се представя. Ела, айде. So, den braucht es alle. Jetzt kommt sie da auf.